да заповяда президента на сватбата. Моля вашите аплодисменти за Гени! Аплодисменти за газдата! От Гени и неговата съпруга за най-готините сватове, за кумовете. Четвърти, може ли малко да дигнете момчета? Най-много за младото семейство да бъдат живи и здрави и Бог да ги благослови. За най-чистото сърце, за Гени машината, Накю Стедил. От сватбара личи от Гени поздрав за неговите деца, за най-красивите младоженци. Пристигат още 50 точки от нашето братче. От Али поздрав само за Гени, за младото семейство. И от Гени Йомшебари, от сватбара личи за неговите деца. И така, и от кума за генерала на махалата. Няма такова сърце като Гени. И много диамантени поздрави от вашето братче Ангеле за Европейския съдбар, за най-европейските клубове, за сватовете и за всички гости. Пристигат още пари от моето братче Гелето и само за Европейския съдбар още 100 точки. От Лъпче Лидия, само за Гени съдбара. Алей с Тема Вален, Яша Иване. Таро Генис, поздрави само Печавенги. Яша Гени. Още 100 евро от Гени от Содмара поздрав. Само Печавенги лично за най-красивите младоженци, за всички гости и за сватовете. Гости от кума и кумата, за Европейския съдбар и за неговите красиви деца, за всички гости. Яша! Колеги, от Мартин поздрав, Германията, за Гени Хица, сватбара и за Буба. И да сватовете да са живи и здрави. Аре ванка не си врати. И така, каро Гени, само лески речавенги. Тавен са сте. Дженакета и Даницки, тавен са сте. И баро поздрав от Тарто за него брат за Гени. И каро куме само за Гени. Яша! Воу! Яша бе Гени! Яша газно! Колеги, от Мони и Гала поздрав за Гени, за сватовете, за Буба, за най-годините съдбари лично и още пари от Косио. От Косио и Мартина поздрав само за Гени, за най-яген съдбар лично. Поздрав! Соло от Ален, поздрав за Гени, за Буба, за най-годините съдбари. Много пари за оркестъра. Поздравяваме най-яките съдбари. Айде, Янша, манче. Само бравани. И така, от Раян Яни, много специално за Гени, за неговата съпруга, за неговите сватове, за кумовете и най-много са младоженците. Поздрав от Беларус, от нашия брат. Поздрав само за най-яките съдбари. За Гени и за нашето братче. И за най-хубавите младоженци и за всички гости. И от тато поздрав само за най-яките съдбари. И за Гени Хикса. От тато още 50 евро. Айде, майстори! От Бисер и Биляна за Гени и за Буба, а ние поздравяваме най-красивите младоженци.
Най-добро поздрав от Волиграци, специално и цялата фамилия. За Гени Хикса, за цялата фамилия. От Собари Певна, 15 кареча, яке варяке, за моторецки специално, каровате краси, само за европейските Собари. И от Янко, много специално за Гени, за цялото му прекрасно семейство, да бъдат живи и здрави, много щастливи младоженците, Бог да ги благослови, една европейска пара. И от Макарена и нашия брат, нашето братче Сашко, за Гени се събара, от Саши и цялата фамилия. И така, от Кулабоса, мафиоза, когато и неговата фамилия, само за европейските съдбари, за шампионите на Лондон. Hey, show. Speak English. Yes. И така, колеги, един поздрав от Анчо за него брат, за Гени Хикса. Собравани и така. Обови специално и му се поздравяват европейския съдбар за Гени Хикса, за неговото семейство и за най-красивите му деца и всички гости, още безброй пари и така, со колеги, още пари пристигат. От сестрата Даниела, за братчето Гени съдбара, за най-красивите му деца и всички гости. Яше Иване, собравани от фамилията от Павлодо, за Гени съдбара, за цялата фамилия и за всички гости. Карче, ти си. И от Гоши и Кристина, само за Гени, за младото семейство и за кумовете. И също поздрав от Румен, специално само за Гени. От Румен за Гени. И от Раси и Камелия. От Руси и Камелия. Само до Ракеша Мудреси и най-много Егарстатски. И за гости до София. И от сестрата Дани, за европейския съдбар, още пари. За Гени шампиона. Хайде, я си Морине, я си Иване. И от Германия, поздрав за Гени. И от Пате Краси, много специално за Гени Хикса, за младото семейство и за кумовете. Само за Гени Хикса. Само за Гени. И за Дани. Ака навела и паро поздрав специално от скъпата сестра, само за Гени машината. Амаре Гениске, акана гила баба, баба, агио Гени, Гени ла баробия, агио Гени бечаме, Geni la barobia, oye Geni svenobia, samo bečamenge, aman aman ofam, ova kirila haydi o Geni, samo hibubagi, ay beşuji çavige nane, amari Geniski ofam, ayde И така, сол от най-красивата кукла за Евгений Съдбара, специално за Гени Хикса, за шампиона от най-красивата момиче, като каза, че много обича. Яша Тоца. Ти си. Колеги, така, сега да заповяда да поведе хорото